Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Георги Гидиков се интересува от съдбата на отбора на Лотос. Каква беше причината за тяхното напускане на Формула 1 в края на 2015 година? Има ли шанс отново да ги видим във Формула 1? Този отбор заслужаваше да остане и така. Значи, съдбата на името Лотос във Формула 1 е, знаете, много интересна, много дълга. Лотос е един от легендарните екипи в историята на спорта, създаден от Колин Чапман. Колин напусна този свят през 1982 година. Постепенно отбора постигна едни доста добри резултати след неговата смърт. Сега Тонсе, например, но в периода 1986-1987 година. И след това постепенно, 1991, мисля, че Хакинен беше вече пилот на отбора, когато същинския тим на Лотос прескрати своето участие във формулата. През това време станаха много промени в самата собственост на компанията Лотос, като тим Лотос, самия отбор, като марка, като притежание остана в сина на Колин Чапман в Клайв. След това, тогава, когато две групи бизнес интереси решиха да възродят името Лотос, спомняте си какво стана с двата Лотоса, които съществуваха по едно време в Формула 1. И след 2015 година единия остана, тогава, когато Тони Фернандес напусна формулата, той всъщност искаше да възроди тима Лотос. Джени Кепитал също възродиха Лотос и 2015 година обаче финансово практически този отбор рухна. Ако си спомняте, имаше едно състезание на СПА, където камионите не можеха да си тръгнат, защото не бяха платени един куп задължения на отбора. Имаше запор върху имуществото и в крайна сметка Рено отново си купи цялото предприятие, оборудване и всичко останало, за да възроди пък отбора на Рено в Формула 1. Аз не знам какво беше тогава точно представянето. Знам, че беше много трудно, защото те бяха с различни задвижващи системи, но това бяха такива изкуствени имена Лотос в формулата, които се върнаха, които всъщност нямаха връзка и с компанията, и с миналото на отбора. И сега дали някой в някакъв момент ще възроди Лотос в Формула 1? Честно казано, едва ли. Мисля си, че да, те направиха няколко силни сезона, но вече структурата на спорта е такава, че много трудно може да се създаде един добър отбор с малко средства и с това да възвърнеш просто някакво име. Не мисля, че е някаква добра перспектива. Виждате Алфа Ромео с Заубер. Това също не може да се каже, че Алфа Ромео по никакъв начин. И какво общо има този отбор с отбора на Фанджо и на Фарина от 50-те години? Едното е било заводски отбор. Връзките са разкъсани. Лотос всъщност е един отбор в историята на формулата, който просто ще си остане там. А предприятието, примерно в Енстън, то беше Толман, след това беше Бенетон, след това беше съвсем, съвсем различни структури и сега е отново Рено. Или, в крайна сметка, даже не е и Рено, ами Алпин от тая година, така че имената се променят, но разликата е много, много голяма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.